Добре сте играли, давайте да ме се освободи, малко в тепло. Лаки чай, божески чай. 10, 20, 30, 40, 50. Кой желаеш? Бат хоше издарива. Най-добрият бамни жията, шефа на бамнята. Десет, двайси, трийси, четирси, петдесе, шийсе, седемдесе, осемдесе, деведесе, сто. 120, 140, 140, 160, 180, 200 ляди ляс и бата рефъско право бару хошес. Иди хубав кичек специално за бат хоше. За цялата палатка иди хубав кичек. Оркестъра. Ай ти яша, ай ти
130 70 90 100 110 120 130 140 150 200 лягиляс Зурекичек са в таки жалба. Маковски и кисели кандели мангел. Thank you.
Салийски чай. И Салийски чай. Двайси, триси, четириси, пириси, ако желаете. Дайте рвански. Ай, вие сте по-малки. По-сега е хилово. Албена. И също Живко. 10. 20. 30. 40. 50.